И здравейте, хора! Вие сте със втория епизод на Minecraft Spreader Mobile Survivor Multiplayer Survivor. Сприда на сърце, на едно сърце съм. Аз не искам да стане една. И нахалния Криско ма би. И сега почвам да оцеляваме. Ай, къде си? Аз май бях си. Ай. Ай, тръгваме. Сега ще му би. Ебе, ай да оцелявам да мучим хора. А, има такова. Айрон. Зима, скачай. Но аз пък нямам кирка. Папа не ти дай го щупиш. Дай да се отдалечим малко от тук. Е, вън спомнеш, помогна. Сега искам да стане някакъв епизод като на Валю, така че да почваме и да се съсредоточаваме. Добре. Сега трябва да има сървайвал. Почвам да фермим много бутуши, трябва да си направим храна първо. Да си направим храна, много логично да нещо. Да имам храна. Окей, ай ще тръгваме или... Абе аз тръгвам. Да, че и дома. После ще те телепортирам пък. Аз отивам на тройката да взема златни работи. И самия земи. Не бе, да ви ти тръгвай. Не тръгнах. Няма да правя епизод като на Валя, така че... Добре, отиди да гледаш къща, ще взема малко. Валя, ако ме гледа, да ни се обижда. Кво да взема? Направих, отиди и гледай за къща. Ще гледам някъде да ни е прибавитето, че да взема дърво. Тук май... Вече сме на територия, която не е прибайтът. Ах, бамбук! Дано да ни е прибайтът. Е, майка му старата бамбук. А, тук има едно мостче. Дано да е за добро. Ти видя ли новия епизод, първи епизод, я качих? Не. Аз не съм се абонирал. Е, много си. Не искам се абонирам, а ти като не кажеш канала ти. Пратих ти го. О, забрал. Откъде ще аз пък ти импортираш, абонираш от ОМГ ли или? А? От ОМГ или от някой друг канал? Но, аз имам личен канал. А, не окей. Аз ти го казах, ама ти... Сега, баш най-подходящото време за тъмници. Yes! Да, че скелетини ти шмо три пъта е. Намерих вече, къде взем дърво. Взимам дърво. Здрасти. Добре. Чест дърво за начало мисля, че ще стигна. Защото съм добър човек да взема и той дърво. Идваш ли, защото има стотици хора? Идвам, тъй че ще взема макил на чек. Аз му взимам дърво, той се би на пипи. Ей, хана. Тъй като съм взем дърво за начало, а тая има къщичка и някакви торчи ми по ня. А, тъй е лава. Така, добре, има и
ще оставим такова дърво за въглища, такива дърви. Ще си. Ей, пак нямам храна, ти имаш ли? Да, нали се взима храна? Де зими, че пучетата ми са малко. Че не взима храната. Но, ти има много най-горе. Сега си направя от тебе кирка, като зимат. Имам по-бързо храна, че съм на 4. Даже 3,5. Имаш само на 2 сърца. Сега вземем малка. Трябва да спомня на зомбита. Да, че и зомбите си също ма пил на чип. Куда? Не бе топаци, ходите при мене, ходите при мене, ходите. Фак, пещера. Пещера е, ама... После ще е след... Друг епизод ще е след... Най-вероятно, докато ние изследваме, те ще изследват, ама... Добре, взехме камък. Достатъчно засявам. Сега явно сам ще строя къщата. Взе ли храна, поди? Да слушиш. Припорта, парк, аз тебе ще Им въд с... Чакай, ще го напиша в чата само да направя инструмент. Да. И сега само да си направя инструмент. Секунда ни... Вече приеми, защото ще умра. Добре. 20. Ей, защо ми да мърдам, че? Да мърдаш ли? Смисъл? Да. Идваш ли? Трябва да не мърдам за 3 секунди. Сериозно? Да, минаха ли 3 секунди? Иди да знам. Глина нагоре и завъртай мишките, да виж колко яко. Ей, минаха 3 секунди, направим неща. Аха, ще направя. Гледай си работа, взимай дърво. Аз ще направя. Фърлям ти работа. Добре, аз ще ти направя само да се направя над лопата и от тя почвам да ти направя. Направи ми брата. Само брата. Добре. Къде си? Изобилия камък. Къде? Би има полза. Що? Ай, първи лево. Дай ми храна обаче, ако искаш. И къде си, че нямам храна и трябва да дам? Трябва да ти убивам. Убивам. Къде си? Убивам. Така. Ще пак. Ще ма пак приеми. Ей, че аз не съм съседнал хомо. Мерси, че ми напомни. Приеми. Да. Там дай брана. Ти ми дай храна. Да. Боже на лар, тъй си аз нямам храна. Лар? То пък само от книгата. Да. Си. Не, глупски. Цъкам. Лар. Глупски, ето го. Лар. Катерина спам Адам паркор. Аз съм на паркор. Телепорт. Ай, че бъгнете паркор. Аз нямам бучета в диаманти. Дай малко бучетата в диаманти. Ти мога намеря къде са тия. Ларп. На ларпки експи... видяхте. Къде е храната по диаманти? Ами дързо. Взем малко храна, че са дразни.
Ще направя една ферма от кокошки. Зими храна или улица? Не мога да взема храна, аз и две коротен флеш, едва на двам ти иска да взема храна. О, че пътят е баян. Да, ти си на 5 мм баян. Абе, аз почвам. Няма някакъв брат. Почвам, аз съм. Почвам. Да и се почна къща. Почвам да я строя. Оф. Трябва да се дърво, бе. Дърво ще правим, нали? Тука. Да ги направиш някоя 2 мм. Да. Направи някоя като за начало, малка, но стойна. Да, опата. Имаш ли дърво? Да. Ма трябва да е дървено. А, аз имам камък, да. Да, но ще бъде на 5 метра. Ай, ще почвам ли, че не знам колко време вече нищо не правим. Аре, копай дърта. Ти е хубаво. Ти една храна. Искаш ли храна? Имам храна, къде си? Ето, тук съм. Не виж къде е опора на тия. Стани, да са, да гаеш. В камък. А, ще изям око на такова, на паяк. То също ме яжда. Да, едно половин буч. И ти взима стока. Знам, ма. Поне спри. Да тук е. Поне малко ме яжда, окей. Как баш моите бокови купаш? Ай, купай камък. Сега ще е хубаво да ми дадеш малко дърво, защото имам само 35. Ето. Ето малко, не ли си малко? Малко, едно. Две. Аха, и той камък. Що не е малко. Знаеш, какво ти прави къща, ще дам материали. Аха, гледай си работа. Ето материали. И ти ще я правиш. Натрупваме с бутуци. И ти какво ще правиш? Аз събирам материали. Окей, хайде. Що съм добър? Знаеш колко трудно се събирах материали? За 300 ще е по-лесно. Следващия епизод с какво ще правим, не знам. Те и фенч. И да, отдолу в коментарите може да напишете какво да правим. Ако напишете писание. Също и... Чакай, че се забравих мисълта. Те и няма да веднага правят нещата, които искат, защото още нямаме тук на Тайран. Че кирките са толкова скъпи. Една кирка 5 стинка човек. 5 стинки човек. Много скъп. Което е и бяло дърво. Трябва ни негърско дърво, не знам. Да. И съм расист да знаем. И аз не съм расист. Като го знам даскал. Точно не е. Да, бе, ти си китаец. Ето, това е расизъм. Да, бе, китайците, като расистите ли са и ми свърши материала. Аз тях за негърско дърво. Не, аз си взял дърво. Ето ме, точно по тях. Дай ми дърво! 23. Много благодаря. Върши ли? Не. Стига, че нямам сърца, ами... И съм убил. Върши ли? Не сеям дърво. Много стига за цялата къща и за тавана. Свърши. Ами ела ли? Ела бе. Оф, окей. Къде си? Ах, е. Ей, значи нахарен човек. Аз слизам, той се качва.
какви джипове правиш? Да, баш на най-хубавото място на годайте. Да, на по-хубаво. Да знаеш, че тук няма да е вратата. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Опа, опа. Стига, че колкото нямам кръв. България, какво се прави? Моля да потърсим такова, кажи го. Но и кой? Где се правят туфлици? Свършваме скоро епизода. Само да кажем, че може други епизод да снимаме в Филипи България. Да, надолу. А тая поредица, аз мисля, че е хубаво да снимам този сервер само. И ще снимам и други сервери, ама най-активно в този. И те в миналия епизод отдолу ви показаха IP-то на сервера. Може да се абонирате и да дадете палец нагоре. Опа. Ще цъкнах шифта. А, мис. Ей, хейте, колко ми дай, стати. Кой? Са тия дървета тук? Покажи ми да нова година. Мис. Предварително, защото няма да снимаме на нова година. Да. Ще снимаме? Ай, ама. Те хора могат да почнат и полица на... О, имаме и два абоната. Мога да почнат... Що ме прекъсваш, но мога да почнат и полица и на друга игра. На една... На тая Хиксмен. Началото отмъщение. Може следващия епизод да се опитам да се сложи текстур пак. Искам да изпробвам нещо. Дали е пи е спокойно. Искам да изпълнам. Дали ако скочиш ми взема кръв? Не, като скачаш от високо ми ти взема кръв. Той аз мога като скачам да цъкам шифта. А аз не мога да стигна. Бати дълги. Как са тия дървета? Това е растизъм. Това е супер дългия. Трябва да си къс. Аз ще направя на бързо един чест. Искам и аз. Где ще направя на тебе? Аз правя крафтинг тейбъл. Ние имаме... То не че един крафтинг тейбъл, хъби кой знае колко дърво, но подробности. Не подробности. Аз скажи ми. Кой е какъв знае? Поне определи. Стига ми. Значи още на втория ден трябва да справим рез. Ох, колко стана време? Колко стана? Не знам, къде се гледа. Клипът стана много дълг. Не знам, къде се гледа. Интересно. Има ли крафт? А, ти пък си направи. Аз не може да ти затворя с едно. Не трябва да слушай една работа път. Да. После ще можеш ли пак? Да, аз ще затворя, ако искаш ти продължавай. Не. Това би стои клипа става твърде дълъг. И това беше... Да. Криско и Давид. До следващия епизод. Това е по-точен тим екстрими. И вътса 4x4. И да. Ай. Чао, чао, чакай. Чао, да сте живи, здрави и поздрави.